Мяу. Оу. Турбото каза, че ще идва в нас другия месец. Щом ще го поканим? Или той без покана ще дойде? Сега знаете ли какъв е проблема? Не знаете, нали? Ама аз знам. Ами, това беше основната причина да седна си махна първите 2 часа. Защото щях да изляза да карам 2 часа, да не изкарам нищо, след това щях да отида на наргиле и щях да пръсна повече пари. И просто прецених, че в крайна сметка по-добре седна да се наспи, отколкото да седна и да щупа пари без да съм ги изкарал. Тя тази седмица е пълен ташак, така да нече. Днеска зле. Няма да е нещо кой знае какво. Утре и други ден, когато избутаме. Събота неделя съм пас, обаче след това некога съм на кръщане, трябва да видя кога. Генч, марава батенце. Той само се оплаква. Не бе, кой се оплаква? Седи си говоря, стига кава. Питай чата, аз съм спрял да се оплаквам, бате. Ти просто не присъстваш на стрима. Живота е розов, живота е прекрасен. Аз нямам от кого да седна да се оплача, разбираш. Ти щом не пишеш, значи те нема. Аз така го приемам. Да му кажеш едно здрасти, а не да седиш да ми мълчиш като пукел. Здрасти, какво става, биг бой? Имаш ли работа нощеска, бе? Сега не си дома и няма да го пуснеш. Къде си, бе? Той 20 за 4 часа, аре гръмни се, бе, бати. Да, бе, да, това да не видя ти първото здрасти в чата, бе. Аз не знам некога дали съм те виждал да пишеш здрасти някъде. Здравей! Гледай го, гледай го. Тия огледала не ги ползвай. Бягай, бе! Те старите кучета къде работят, те му изкарат 20 евро за 4 часа, ти направо ги пръскаш. Не знам, някакви схеми ли правиш, какво правиш. Аз май стана време. Май верното ще си фърлям. Днеска в Монтана е ЦСК. Кой е писал 24 часа, бе? О, не знам, аз днес съм до 9:30. В смисъл, даже още не съм на работа в момента, отивам да взема една пратка на жената. И след това започваме да работим. Само трябва хода, защото не знам. Забрал съм адресите.
Айде, кала. Генджи, бате, при положение, че се говореше постоянно, през деня го споменах 30 пъти, че ще смена заглавието за тъшак, бате, то даже нямаше как да има някакъв ефект от цялото това нещо. Трябваше примерно да го направя днеска това нещо, без да седна да го споделям на който и да било, бате. Абе, Турбо, ти ме знаеш от повече от една година, бате. Колко време ме следваш този акаунт? Палка, здравей, бате, как си? Една година и 3 месеца, бате. Знаеш, от една година и 3 месеца, като теглиш чертата, че една година, бате, съм бил призрак за тебе. Почти не си влизал да ме гледаш, бате, през първата година. Ти ме следваш от 3 месеца, след като 15 пъти ме фолва, анфолва и тем подобни. Мисля, че януари месец пак ме анфолна или декември месец беше. Веселушко, поне като ще идваш всеки ден да ми пишеш, че съм локален, дай един фоллоу, бе, бате. Е така, за статистиката да има. Абе, къв съб, бе, аз казах фоллоу, бе. На МИТ има трамвай. What? What? Не, аз в Дискорда написах, че днес ще пусна между 3 и 4 часа. Казах 3:30, 4 ще пусна стрим. Виж, даже пуснах в 3:20. Мундо най-добре ги знае схемите, не знам. Виж. Затова няма ти върна меча. Защото само ще се габаркаш с крипса. А Мундо няма да му го дава меча, защото той само седи и си го маха. Лате и ми писна да се занимава. Като малко дете.
Добре, бе, как може... Днеска ще пускам ли като вчера, смисъл? Какво ще рече, дали ще пускам като вчера? Мара, ми тате. Как моят тъпия офис да е в обедна почивка, лата между 3,5 и 4, бе, бате? Да, сега по принцип може да се чекирам и да работя. Сега трябва да чакам половин час да седне да отвори тъпия магазин. Чекайте малко. Нямам чат, да знаете. Да, бе, вътре има пратка вата на жена ми и трябва да взема човек и тъпя такова лата почивам. Първо, че има една ранна почивка и сега има тая. От 3,5 до 4. И аз сега трябва да виса тук до 4. Ако се пусна, не знам къде ще ме запрати. Да, ама аз не виждам причина да банвам Крипса. Поне не за момента. Ами, то целият проблем наши какъв е? Беха ме запушили 15 минути, не можах да изкарам колата от гаража. Пламка, чакай, брат. Как да съм? Съден съм още, брат. Се погледнем, че изглеждам като ценно са ме притали до сал главата. Кой има 100 стрик? Вълчо? Не е Вълчо. Некой друг. Вълка изоставаше 2-3 стрика под Ицко. Ицко има повече, май. А може па и Вълчо. Ама Вълчо ще да се обади, ако е Вълчо. Митачето. Ама аз не ги виждам стриковете. Нямам си на идея. Ти нямаш, ти си ги изгубил. Как 61, бе? Ти съботите и неделите не си влизал, бе. Крипсе е, когато пандата е по-истински от тебе, бате. Какво да ти кажа? Че те звъннем. Пич. То даже не го отразих, вати, че